Подаръка за вашия успех в първи кръг е бялата фанелка с логото на Минута е много, специално предоставена ни от Дружество Нови интернет технологии. Заповядайте. Благодаря. Двама са състезателите с равен брой точки в първия кръг, т.е. двама временни лидери. Един от тях се бори за трикратна победа в Минута е много, очаквани интересно състезание. Наградите за техните успехи в първи кръг: две блузки с знака на Минута е много, специално предоставени ни от Дружество Нови интернет технологии. Заповядайте. Заповядайте. Наградата за вашия успех в първи кръг. Това е бялата фанелка с знака на Минута е много, с нашото лого. Тя ни е специално предоставена от Дружество Нови интернет технологии, което е представител на световно известната марка за всекидневно облекло Fruit of the Loom, плодове на тъкачния стан. Заповядайте. Здраве да си я носите. Успех нагоре. На следващото пътуване ще бъда с нея. Успех извън студиото. Подаръците, които сме приготвили за вас: бялата фанелка с логото на нашето състезание, което ни е специално предоставена от Нови интернет технологии, грамота за вашето участие, третото ви място, вашата парична награда, една илюстрована история на света и не на последно място, два филма на DVD, свързани с българските манастири, които са ни специално предоставени от Национален дарителски фонд 13 века България. Бъдете жив и здрав и до нови срещи! Заповядайте. Всичко добро! Двамата са състезателите с максимален брой точки в този кръг по 8. Очаква ни интересен трети кръг. Аз пожелавам успех на всички. Наградите за тях са бялата фанелка с знака на Минута е много, специално предоставена ни от Нови интернет технологии. Заповядайте, момчета. Успех на Анастасия нагоре в състезанието. Тя получава бялата фанелка на Минута е много с логото на нашето състезание. Тези тишърти са ни специално предоставени от Дружество Нови интернет технологии, което дружество е представител и на световно известната марка за всекидневно облекло Fruit of the Loom. Заповядайте, със здраве да си я носите. Днес ще изтеглим третата премия за годината. Тя е осигурена със съдействието на Националният дарителски фонд 13 века България. Кандидатите за тази премия вече са 353. Много ми е приятно, че днес сред нашите гости е и директора на фонда Тошо Пейков, автор на книгите "Свирепа арена или цирк", "Записки по българските реформи", "Крахът", втората книга на летописите, "Девиантното управление", "Цялото царско воинство" и други. В негово присъствие компютърът ще покаже кой от изтеглените от 24 май до днес зрителски въпроси ще донесе 1000 лева на своят автор. Здравейте, господин Пейков. Добър ден. Добър ден. Добре сте дошъл при нас. Добре заварили. Кажете ни нещо повече за дейността на вашия фонд. Националният дарителски фонд 13 века България е връстник на предаването "Минута е много". Той е роден през 1980 година. Възродена е традицията у българина да дарява. Ние знаем, че втората българска държава, третата българска държава са възродени благодарение и дарителските жестове на Севастократор Калоян, на братята Ивлоги и Христо Георгиеви. Знаем какво те подариха на българския народ: черкви, училища, университети. Така е във фонда. 75 000 дарители за 28 години. Измежду тях великият бас Борис Христов, композитора Панчо Владигеров, баба Бана Ковачева, баба Цвета от Велинград, художниците Димитър Казаков, Димитър Батоев, Марко Хаджи Колев, Иван Колев и редица други са дарили най-милото си, това, което те са сътворили чрез фонда на българската държава. Благодаря ви, желая успех на вашата дейност. Понеже сме в навечерието на първият учебен ден, какво ще пожелаете на всички ученици, които тръгват на училище? Желая на всички ученици бодрост, спортно самочувствие, много знания, които да придобият и да покажат на матурите. Аз също им пожелавам успех, успешна учебна година на всички. Благодаря ви още веднъж. Радвам се, че работим заедно. Успех! Каузата ни е една и съща България. А сега да видим, уважаеми зрители, кой ще бъде щастливецът, който ще спечели тези 1000 лева.
Честито на Анелия Трифонова Атанасова от Искър, област Плевен, улица Васил Левски, 118. За нейният въпрос. На герба на Австралия са изобразени две уникални за континента животни – кенгурото и верният отговор е кенгуру и птицата ему. Тази птица е щастлива за Анелия Трифонова Атанасова. Тя й донесе 1000 лева. Честито! Елена Николова е наш гост, тя е тук при нас днес. Аз много се радвам, че поредната премия на минута е много отиде в такова красиво момиче. Здравейте, Елена, добре сте ни дошла. Здравейте. Как ви се струва при нас минута е много? Как се чувствате? Добре се чувствам като участник. С тази награда ме накара да се чувствам като част от екипа, от предаването. Кой клас сте? 10 вече. Къде учите? Смолян? В Смолян, в природо-математическа гимназия. Искам да поздравя всички от нея. Вие сте от един от най-прекрасните градове в България. Къде искате да продължите да учите? Ами в София ще продължа да се развивам, но смятам да се завърна и в Смолян след обучението. Аз се надявам да ви помогнем с тази премия. Ваше е решението как ще бъде изхарчена тя. А тук при нас е господин Михаил Тачев. Заповядайте, господин Тачев. Той е изпълнителен директор на Международната фондация Свети Кирил Методий. Господин Тачев. Сега е моя ред, нали? Да, сега е ваш ред. Елена, от името на ръководството на фондация Кирил и Методий, за мен е изключително удоволствие да връча наградата на един представител на природо-математическите гимназии, защото това е един от най-успешните модели в средното образование в България. Специални поздрави на Смолен. Това е грамотата. Вътре има един плик с 1000 лева. Благодаря. Господин Тачев, благодаря ви. Благодаря ви от името на целия екип, от името на Елена. Успех на вашата фондация и се надявам отново да работим съвместно заедно. Дай Боже, аз също благодаря на минута е много. Така пожелавам ви дълго време да ви има, поне още 28 години.